Какво ста, пичове? Аз съм Росен и добре дошли в поредния клип на да разгледаме. Днес играта ще е Flame Break. Мисля, че играта не излезна скоро. Играх я уж само за да я погледна за какво става дума, но много се зарибих и доста поиграх. Така че да, в играта имаме няколко класи герои. С напредването на левелите се отключват нови оръжия, нови магии, нови герои и така нататък. Като тук ето аз съм отключил вече герои и магии няколко. Ето тук ни се показват тук героите и магиите им. Но има и друг начин, по който е къстъм мода, но няма да го. Примерно аз съм играл с тия двамата, искам да видя ето това. Да. Вижте отдолу. Принципно Q-то и ето са Shift и Space, но аз съм си сменил на Q и E. R виждате, което всъщност без да сменяне на контролите Mouse 2 се телепортваме, което е много яко. Да видим. Така, между другото, знам, че в играта не трябва да се бавиме, трябва да стигаме колкото се може по-бързо до боса, защото идва някаква тъмнина, която прави по-трудни мобовете. Така че, ето вижте, аз доста съм играл и ги разбивам. Тук може да е така. Ето, след малко се появи една тъмнина и ще видите за какво става дума. Опа! Много мръсна. Как мръсна, така тия по-силните. Тия с буретата, дето хвърлят бомби, ако стоите до тях, те нищо не могат да ви направят. Ето, виждате ли тъмнината? Сега ще изиграя още една битка и ще видите как ще напредне. О, дяволите, това е много гадно. Много ми харесва играта, мен ми напомня много на The Binding of Isaac. Честно да ви кажа, ако сте виждали. Ето, виждате ли как напредне и тук, като вече тъмнината обзела тази територия, виждате ли тези мръсни смушки как се появяват. Така ще използваме една Healing Potion и отиваме при боса. Касия. Това го знам, това е много гаен. В смисъл не е много гаен, но мен не ме кефи. Опа! Е така. Опа. Според мен играта е много по-на кеф от The Binding of Isaac, защото бих казал, че е честна горе-долу, защото виждате, че траповете удрят и мобовете, не само вас, което е доста яко, защото всички игри траповете удрят само вас. И сега ще умра. Да. Не си личи, че много съм играл. Така. Сега ще ви покажа къстъм мода. Тук ви дава с кой герой да сте, като аз ще си избера гнома. И тук може да си изберем оръжие, с кое да бъдем. Аз виждам, че съм включил дагерче. Другите си ги има без да ги включате. Аз ще пробвам с дагера. И тук да си изберете магии. Ето ги всичките магии в играта. Мисля, не знам, май са всичките. Като всяко се отключва на различен левел. И тук вече аз виждате кои съм отключил и си избирате коя искате да сте вие. Като аз ще си избера ето тези двете. И ера е... всеки герой си има различен ер. Примерно на гнома е Earthquake. Земетресението. Опа, което ги стъмва е много яко. Издагера много ми харесва да играм, много яко. Вижте Spyglass. Това е ето този бинокъл тук горе, който когато го натиснете, той ви разкрива някаква ерия. Примерно е тук. Вижте ми разкрива, това е магазинче. С Warpstone може да прескочите някъде, примерно е тук. Аз сега си ги изхъбих и ето в този магазин има най-различни работи. Ето Warpstone, Spyglass и тук магия. Ето виждате, това дава Attack Speed, дава Reduction и Attack Damage. Мисля, че да си взема заради Attack Damage. Играта като цяло много ме кефи, наистина.
Ах, тя как ги мразя да се телепортват. Явно се телепортират, да може да ги... те много лесно почнаха да умират, бе. Това заради так да ми Джулия да между другото не съм правил скоро клипове, извиня се, за което, но все пак сме вакансия, трябва да се излиза, да се понясва. Защото няма да имаме много вакансии. Напротив, точно сега идват големия период за вакансиите. Така че, опа! Ето този бос е много лесен, въпреки че пак не взех. Не знам защо му позволих. И 100 голд, ето аз съм 7 левел, доста съм поиграл. Клик агентовски, това няма смисъл. Ето още един такъв магазин. Това е хилт, така че аз си го взема. И взема един Spyglass. Attack Damage и Heal. Това си взема. Health и Attack Damage. Health и Attack Damage са най-важните неща. Може да направя някой клипче на лидер. Даже не може, сигурно ще направя. Вижда колко демидж просто ударят много ме кеф. Ле, само с магията. Виждате какво прави, просто направо много ме кеф тия дагерчета. Плюс това е заради това демидж, заради айтемите, които си купих. Виждате какъв демидж просто правят. Някакво... още едно магазинче, ще взема хелта и нямам за още малко атак демидж. И нищо, отиваме при боса. Коня, ето много ме дразни, като си пусне щита. Така, не, тук не беше щита. Това му е атаката. Така, не може да вземате. Така, разклакате го. Опа! Така, сега го разклакате и го почете. И тук трябва само да му избягате атаките. Тук като се скрива разклакате го, прави го така. Хопа! Той ми е взел кръв, бе. Аз ще кръв. Айде. Това сигурно тия дагери ми са. Тук между другото от третия бос никога не съм го убил. Голямо животно. Не, това не е атак. Това има атак демидж. 35. Ще се взема това и се взема определено, ще се взема атак демидж. 35 атак демидж. Това е брутално. Това много го мразя. Въпреки че почти винаги го правя на мати. Трябва да защитавате. Опа! Тя само ги удряте и те се плашат и се тръгват. Опа! Айде! Много ме дразни, не знам защо. Айде, още един дом. Вакцините попали са много... Айде, perfect defense. Уп! Това са темпълите. И те ги мразят. Тук трябва да избия. И взехме демидж. Newbie for Master. Между другото, в темпълите може да не убивате статуите, защото това са нещо като богове. Възможно, ако не ги убиете, възможно да ви помогнат, но е възможно и да ви се правят на лоши и да ви дразнят. Поне аз така знам, не съм много сигурен. Опа! По-ме кефи от дъбаня, това е. Сега ще взема Attack Speed, Skill Master. Това са. Вижда Darkness са много напред, което не е яко. Опа. И пак му цели този гад. Да използвам ли? Ще го използвам ки. Леле, то много напред на този Darkness. Никога не съм убила на третия стейдж бос. Винаги го убила. Молете се да успея. Точно на тия път. За малко. Тия мечове да ги хвърля са много гадни. Тия бумеранги са лесни
да отвъне, ама точно де го удариха. Много са гадни. О! Опа! Как ми чувате копчетата, сигурно много. Ще умра. Няма да спя. Някои хора може да им изглежда много трудна играта, но не е така. Още малко. Yes! За пръв път да убия боса на третата арена. И то на толкова малко му остави. Ужас. Клик again. Опа, реших, че ми кашна. Yes. Тук със сигурно ще умра вече, но да. Все пак. Здраве! Това е много важно. Ще си взема и... Това ще си взема и ще си взема Spyglass. Искам, понеже вече имам 10, ще разкрия тук, ще разкрия тук. Warpstone имам много малко. Я да видя тук какво има. Health и Attack Speed. Warpstone. Искам Attack Speed, ама много скъп. Така. Имам мини босче. Мини босовете са много. Добре, поне дават по 60 голд. Тя с камъните, как не ги понасям, дете стъмвала. Къде тръгнала? Отворено. Колко тя 60, така да... Ще събера за всякото глобито. Виждате са... Виждате ли как го удари него? Трапа. Като новото. Опа, виждате ли как го удари? Къде се надъхваш толкова? Аре бе, стига бе! През 5 секунди ли ще ми ги пускате тия почти? Как мога да се обърка? 60 гол, 60 гол, да, 60. Така вече имам за... И трябва да си взема обаче сирни. Какво се прави? Няма си да ям сирен. Днеска няма ям сирен. Темпо. Кога сме се виждали с тия деца да спават. Аре ще го остави този жив. И то пак се хилва. Тук да гада. Newbie Fuel Master. Halorin Pulse. Favor Gained. Това не знам какво е, ама не знам. Да, не знам какво е, ама не знам. Пак ли Treasury Defense? I can feel my up. Да, тук. Да, така е. Така. Мега комбо поставяме другото. Хоп. Опа, тук не го направих и ще се взема. Не се взема. Perfect defense. Отново perfect defense, да. Така ще използвам healing potion и... Да видим кой гад. Аурора, това никога не съм се виждал. Това е от тия деца. Спам. Така да сега не ми е взел демидж. Опа. Аре. Харесва ме. Аурора ме кефи. Тя прекалява Аурора обаче. Това мандра за, нали? Колко ми пусна такива гадове. Маничката ти долна. Така, извинявам се. Лати тук дребните. What? Ще убия. Просто ще я смачкам. Но няма да смачкам. Почти я смачках. Така.
Моля те, игра, моля те, успях, остава само тия газове да ги убия, без те да ме убият, без те да ме ударят, без те да ме... Yes! Бати якото! Убих и този бос, не мога повярвам, че съм тежко. Халарин Менчурланд. Халарин, това е бога, той ми... Какво пише, че му правя раните ли? Вода, това е тази арена. Нямам повече хилинг полшанки, но има тук някъде магазин, yes. Трябва първо да мина през това. Не бе, защо е майката? Как си да? Лоулес. Без да ми вземе нищо. Нямам хилен полшен кръбът. Ще взема такова. И такова. Не. Добре, че имам... Не, камъните. Защо игра? Защо не ми стигат тия... Нали, да не казвам какви... Че камъни ще ми пуска. Гледай ги как стъмват, как ме бръснат долу. Какво ме дърпаш, бе? Педалски номера. Yes. Дали тук някъде ще има халарин? Добре да е. Тук има ли някъде? Сега ще дойде тук. За малко да запрецакам. Да отида в... тия верно, че се живяваха, не трябваше. Първо трябва да ги убия тях. Така. Той ми дава малко кръв халарин, това бога. Така, сега взимам хилта. Това връща се и отивам при този бос. What the fuck? То да не е някакъв бос на босовете сигурно. То няма го без сигурност. Много малко му взема. Тук ще ви кара на клипа, като мра, разбира се. Надявам се да ви хареса играта. Мен, честно да ви кажа, много ме кефи. Голяма зарибявка е. Може да има и други случайни клипове на нея. Разбира се. По-спокойно. Сега няма да се предавам, разбира се, пред боса, ама виждате, че някакво направя. Това е бати излиза, това е някаква птица. Точно как се... Мамка ти. Така, айде. Така, опа, това го видях. Наполовин кръв ли шо? Наполовин кръв. Пичо, надявам се да ви хареса това